Влиза в стаята сви и с гръм. При нея скука няма ни наяве, ни на сън. Телевизорът гърми, садът се кара смеле. Турски сериали гледа, плаче си човек. Но веднага сменя канала без хич да и пука. Филм на ужасите пуска да има сполука. Кръв да се лее, дух да изкача. Мариана се смее, Гошо на дивана плаче. Опа, Мариано, жива истина си ти, ракиката си пи, нека ти върви. Винаги си весела на максим всеки ден. Който те познава остава зашеметен. Дай, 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 завърти чупки в кръста да прави. Мариана черпи, никой да не спи. На масата има планина от храна. Мариана да си хапне първа е тя. Кюфтета, кебабчета, питка с мед. Обича да яде, всичко кара наред. А Гошо горкият пак е виновен за нещо. Мариана го ядосва, става му горещо. Вика му, крещи му, вдига врява до небето, но без нейния характер ще е пусто на сърцето. Анастасио, къде си? Ма, дете! Майчина, любов, покорна вика силно тя. Анастасия знае, мама е една. След 5 минути пак се смее, вдига пак чашата. На здраве крещи, разлюлява махалата. Опа, Мариано, жива истина си ти, ракиката си пи, нека ти върви. Винаги си весела на макси всеки ден. Който те познава остава зашеметен. Дай, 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 завърти чупки в кръста направи. Мариана черпи, никой да не спи. Си пи, си Гошо, пак ядосай на Анастасия, извика и купона пренеси го. Тя е Мариана, огън и жена, само една е на света. Опа! Изяж го, изпи го, извикай.